Здравейте, приятели! Отново съм с вас, за да ви покажа на Amway, американска фирма, която от 1959 година съществува на българския пазар. Навлезе малко по-късно, но тя съществува от тогава. И да ви покажа серията, всъщност, ето, и в каталога, серията за зъби, за грижа за устната хигиена. Има и четки, но човек, който си е поръчал серията, нали, без четките, тъй като скоро беше поръчвал и си е много доволен. Сега си купува от всичките пасти, малка, голяма, даже от голямата иска две. И това е водата за уста, която също много е полезна, тъй като антибактериално действа в устната кухиня. И сега ще ви покажа, преди да изпратя, дори си има мерителна чашка. Ето, водата за уста. Аз ще кача в YouTube, ще напиша информация там за продуктите. Тъй като това видео сега го правя, няма време да включвам YouTube, да го правя там, тъй като трябва да отида в еконта, да изпратя на човека продуктите, пристигнаха и той трябва да си ги получи в срок. Ето тук има и друго иконец за уста, той си поръчва и ментовия спрей за свеж дъх, тъй като и за главобол става, и е за 200 впръсквания и не е скъпо. Това са четките, 4 броя в кутийка, а също голямата паста и малката, която малката служи за изпът, когато пътува някой. Тя е 50 грама, голямата е 150 грама, но водата за уста е прекрасна и човека много е доволен и затова постоянно си поръчва. Това вече трета негова поръчка и затова бързам да му изпратя, тъй като той често пътува по командировки и необходимо му е нещо качествено и ефективно. Затова се включих, мили приятели, да ви разкажа за тези. Ето тук вътре си има си вътре опътване за водата за уста, как точно се прилага. И то всъщност и на самата опаковка си пише на български език. Ето, спазвайте указанията. И специално тази вода е хит в търсенето на продукти за устната кухина. Има си опътване за водата за уста. Ето, и то си е на български. Затова, ето, от другата страна е на български. От едната страна е на друг език, обаче то е направено така, че да може да се ползва от повече хора, от различни населени места, от други държави. Затова е необходимо да се спазват всички изисквания. Ето тук има на различни езици, аз ви показвам, за да може да направите своя избор, след като прочетете, като вкача информацията в YouTube и прочетете за нея. Опътването си е хубаво, голямо, написано си е как трябва за тази вода за уста. И аз за това се включих, за да мога да разкажа, нали, за тази прекрасна възможност за всеки да я ползва. Много е добре, когато споделяме резултатите и човек е много доволен. Ето, тук си пише как точно става. Дистрибутора е Amway, аз съм техен представител. И
е много полезна. Ето я. Пастата за зъби за четиричленно семейство стига за 6 месеца. Малката паста за един човек, примерно, може да му стигне за 3 месеца. А ако е сам човек и ползва от 150 мг тази паста голямата, той ще изкара сигурно 7-8 месеца или 9, защото се слага колкото грахово зърно. И не се слага по много, но действието е превъзходно. Ето. То имам и други продукти на Amway, както лока също и другите за дума. Ето ги и телчета и за дума лок, диждроп саверото, препарата за фурни, както и тези за туалетната, за стъкло, за кухня, освежител за въздуха и разни аксесуари, нали, шенцата, това за разреждане. На, ето, да си разредите, но това е друга тема. За миещите препарати ще бъде друга тема. Сега аз приключвам видеото, защото трябва да отида в Еконт и да изпратя на човека поръчката, както и имам да изпращам и лок, и билки, и други продукти. Затова бързам да ви покажа всичко и сега вече може да отида спокойно в Еконт, да изпратя поръчката на човека и той да се възползва от всичко, което му се предоставя. Ето така. Сега ще прибера шенцето вътре в кутийката, заедно с опътването и заминава за неговото населено място. За да може той, едната паста иска да я подари. Да може да я подари и да се чувстват всички доволни и да са добре. Ето тук прибрах. Сега и мерителната капачица се слага тук и заминава. Ето така. Приготвям, слагам в торбата, в найлоновата и заминават. Ето две пасти, малка паста за изпът, ментор спрей за свеж дъх. И всичко това заминава при един и същи човек. Благодаря ви, приятели, за това, че сте с мен. Посетете моя магазин тук на пазара в град Лом до 12-стажния блок. И може да посетите и моя онлайн магазин dimitrinkalom777.com, а и да се абонирате за мой YouTube канал, където непрекъснато качвам полезна за вас информация. И 0889-89-30-98 е моят телефон за поръчки. 0889-89-30-98. Убедете се, питайте за наличности и за начин на доставка, който от град Лом може и тук на място, може и първо по телефона да пита. И много благодаря, ако успеете да се абонирате за мой YouTube канал Димитринка Благоева, тъй като там ще качвам, постоянно качвам и ще продължа да качвам още полезна за вас информация за здраве, дом, бит, ежедневие, семейно, семейство, офис, много продукти има. Бъдете здрави, чао, мили приятели, и свършвам с това, с което започнах. Пастата е за зъби, грижа за устната кухина. Ето, ментовия спрей за свежда, конец за уста, паста малка за изпът, по-голяма паста за цялото семейство и каталог. Бъдете здрави и очаквайте моето скорошно включване. Сега така ще завърши
моето видео с едно настройване на точно ето така. Да, става. Ето я, водата за уста. Ето така всичко. Така завършва видеото. И може да ми се обаждате вече 0889893098 да поръчвате. Аз ще ви изпратя, който не е от Лом. Изпращам с еконт и български пощи. Но по еконт на всеки е удобно. Хубава вечер, мили приятели! Бъдете здрави и успешни! Обаче, наистина ще се зарадва човека и ще зарадва своите близки, като получи този уникален шедьовър. Чао! До скоро!